TikTok експертни мнения за психологията на хората. Много такива неща ми се насъбраха в живота и реших, че сега е момента да дойда. И това място е ето, Военно-историческия музей. Стигаме до новото оправдание. Новото оправдание. Аз трябва да се науча да поставям граници. Европа няма мнение в големите въпроси в световен мащаб. Точно заради това, че нямаме с какво да застанем и да защитим това мнение. Как изобщо си способен да твориш в такива времена, да създаваш толкова красиви картини във време, в което не е сигурно дали изобщо оцелееш да видиш бъдещето им. Неделя сутрин, събудих се и сега тъкмо нахраних мукус и сега трябва да пусна една прахосмокачка, да измия с парцал, да полея цветята, преди да се измрели и след това ще изляза да се видя с Сами, с един мой приятел. Така че сега набързо оправям, пускам прахосмокачка, че нямам супер много време и се оправям и излизам, а пък по-късно ще ви покажа какви са ми вариантите за аутфит за за събитието, за модното събитие. Защото още не съм на 100% решил точно как ще се облека, макар че имам така ясна идея, но ще видим дали ще е точно това или ще отида в малко по-различна посока. Ще видим, ще ви покажа малко по-късно какви са ми вариантите. А сега почвам да чиста и да оправям. От много време насам ми си идва на едно място и реших, че днес е правилният момент да дойда. Просто някакси много такива неща ми се насъбраха в живота и реших, че сега е момента да дойда. И това място е ето, Военно-историческия музей. Много го обичам. По някаква причина много го обичам. Спомням си, че Военно-историческия музей беше място, на което баба ми ни водеше, като бяхме много малки, аз и братята ми. И някакси много обичахме да се катерим и да обикаляме и да разглеждаме военните машини. Това ни беше много любимо занимание на всички. И тук последно време, понеже ни е наблизо до там, до където живея, Военно-историческия музей, и реших да мина да го разгледам. От много време си мисля да го разгледам. И някакси в момента, заради всичките военни конфликти, които се случват, ми е още по... И просто се присещам за такива неща. И днес имах малко свободно време, сега преди да отида на това събитие модното, и реших да мина да го разгледам. Реших да мина да разгледам всичките военни машини. Ето вижте колко е впечатляващо хората, колко много ресурси, време, сили и технологии и мисъл са влели в това да се виждат машини, с които да се избиваме помежду си. И не е защото не го разбирам, не искам да звуча като някакъв ненормален пацифист, който говори за това как войни не трябва да има. Разбирам, че това е мнението на повечето хора и разбирам откъде идва, защото войната е нещо много опасно и нещо много унищожително. Но едновременно с това е нещо необходимо. И това е действителността, която повечето хора не искат да приемат. Това, че войната е единственото нещо, което държи мира. Звучи контраинтуитивно, но е просто вярно. Имайки такива машини, с които да можеш да унищожиш врага, е много често единственото нещо, което да те предпази от това другия човек да не те нападне. И това хората го знаят от хилядолетия. Много интересно, защото ако погледнем примерно историите на цивилизацията в Индуската долина. Това е цивилизация преди няколко хиляди години, която е била изумително просперираща. Тя се намира там, където е на Индийския полуостров в Окслин, там където е Индия в днешни дни. Това е една цивилизация, която става изключително развита. Имат изключително високи нива на технологично развитие, които по това време никой не е имал, камо ли на тези географски ширини. И имат канализация, имат течаща вода, имат страхотни сгради на много етажи, имат просто уникални технологични, индустриални постижения, особено за цивилизации преди хиляди години. И това, което се случва с тях е, че изведнъж от нищото, буквално от нищото, просто изчезват. Най-интересното е, че при разкопки можем да разберем за целият технологичен прогрес, който са имали в тази цивилизация, но не виждаме, не е намерено нито едно оръжие никога в тази долина. Е най-добрата в тази цивилизация от Индуската долина. И всъщност най-доброто предположение за това, защо тази цивилизация изчезва изведнъж, е точно това, че не са имали оръжие. Което означава, че ти колкото и да си технологично развит, даже напротив, колкото по-технологично развит си, толкова
ценна плячка си в очите на тези, които нямат моралния компас, който да им каже, че да убиват и да взимат на другите нещата не е правилно. И така се оставяш подвластен на желанието на другите да вземат всичко, което ти имаш, вместо да го изградят от само себе си. И затова е толкова важно да имаме ето тези неща. Да имаме ето тези оръжия. Да имаме способността да се защитаваме. Това, ето тези неща. По един много ироничен начин са всъщност единственото нещо, което пази мира. Единствената причина другите да не искат да те нападнат е ако знаят, че ще загубят много повече, ако те нападнат, отколкото ако седят на страна от тебе. Това е едно нещо, което е много, много интересно в една от лекциите на Джордан Питърсън още преди много години. Той точно за това говореше, колко е важно да развиеш способността да бъдеш опасен. Не да си опасен, не да взимаш на другите, не да използваш тази възможност, но да имаш способността да го правиш. Защото само тогава да бъдеш добър и миролюбив е добродетел. Ако си добър и миролюбив, защото не можеш да бъдеш опасен и просто се стараеш да се харесаш на другите, за да не бъдеш унищожен, тогава не си добър, тогава си страхливец. Единствено, когато имаш способността да унищожаваш и да си опасен, само тогава можеш да се предпазиш от това някой друг да не те унищожи. Много интересно. И затова реших да мина днес през Военно-историческия музей, защото за такива неща си мисля в последно време. Как всъщност войната е единствения начин за запазване на мира. И можем да го видим как колкото повече време минава без война, защото в западния свят, особено в Европа, няма войни от много време насам. След 1945 година, след 1945 войните рязко намаляват. Има една единствена причина за това, че войните намаляват. Това не е създаването на ООН, не е някакви мирни споразумения, не е нищо друго, освен първото използване на атомна бомба. С което става пределно ясно, става очевидно ясно, че вече войната е на едно друго ниво. И че вече има няколко сили, по-скоро тогава една, но в последствие стават няколко, които притежават способността да те заличат за отрицателно време. И това, по една ирония на съдбата, е всъщност единственото нещо, което е докарало толкова дългогодишен мир в Европа. Докарало е десетилетия подред мир в континент, който не е спирал да воюва. Не е спирал да воюва от векове. Говорим за континент, който наистина е воювал даже хилядолетия наред. И изведнъж войните спират. Нали, с изключение на няколко конфликта в Босна и в последствие и Украйна, Европа е генерално място, на което от 1945 година насам не се водят военни действия. Даже обективно погледнато по-скоро 1943. И това е следствие точно на създаването на най-унищожителното оръжие, което хората са виждали. Много интересно. Наистина много интересен развой на историята. Как единственото нещо, което може да доведе до мир, не е разума, не е рационалното мислене, не е дипломацията. Всичките тези неща реално спомагат за примирието, разбира се. Помагат изключително много. Но нещото, което наистина създава единствените реални предпоставки за мир, е чистата, сурова, брутална сила. Или по-скоро способността да имаме такава сила. Единствено, когато можем да се защитим по такъв начин, унищожавайки другия до степен, в която той повече да не може да се възстанови. Само тогава можем да се предпазим от това той да не ни нападне. Сякаш само страхът е това, което държи мира. Интересна е човешката природа. А и на страна от всичко това има нещо наистина много величествено в тези машини. Има нещо наистина много впечатляващо. Това са такива толкова сериозни технологични постижения. Да успееш да направиш такива машини си е впечатляващо само по себе си. И това е едно от впечатляващите неща, които хората сме постигнали, макар и с незадължително чисти цели. Добре, това е наистина много впечатляващо. Това е доста по-огромно на живо, отколкото изглежда тук. Супер впечатляващо.
Ето ги по-старите оръдия. Може да се види откъде хората са започнали. Много интересно как. Колкото и назад във времето да гледаш, винаги едно от нещата, които остават, и едно от нещата, в които хората са влагали най-много ресурси, внимание, интелект, способности, е било създаването на машини и оръжия, с които да можеш да унищожиш другия. Много интересно. И най-интересното е колко е наивна представата ни в днешни дни за тези оръжия. Всички ги разглеждаме точно като нещо, което е и което не трябва да го има. Как трябва да бъде мир? Как единственият шанс да има мир е ако всички спрат да имат оръжие? Това е една такава общо приета концепция в днешни дни, особено на Запад. Сякаш по по-бедните места в света са наясно, че това е илюзия. Това е една много дълбока илюзия. Но сякаш в България все още не сме... Не в България, да кажа, сякаш на Запад вече сме позабравили защо тези машини на ужаса са толкова изумително важни. И в момента, в който стане трудно и опасно и страшно, много бързо хората се връщат обратно към разбирането и осъзнаването за това, защото тези машини на ужаса, защото тези машини за разруха са всъщност едно от най-важните неща, които една държава трябва да има. И сега това го разбираме покрай разоръжаването на Европа. Можем много ясно и нагледно да видим колко лоша услуга сме си направили, защото вече Европа не е никаква сила. Европа няма мнение в големите въпроси в световен мащаб. Точно заради това, че нямаме с какво да застанем и да защитим това мнение. Но ти, за да имаш мнение, трябва да можеш да застанеш и да защитиш това мнение. Трябва да можеш да защитиш мнението си, а не някой просто да дойде да ти го отнеме чрез сила. И сега покрай всичките конфликти, покрай войната в Украйна, покрай сега войната в Иран, сякаш започваме в Европа лека по лека да се осъзнаваме колко голяма грешка сме направили с това да приемем тази фалшива илюзия за това, че оръжията са просто нещо, което трябва да изчезне. И това в един перфектен утопичен свят може би е доброто решение. Но ние не живеем в перфектен утопичен свят. Ние живеем в свят наситен с страдания, с болка, с ужас и с травми. Пълен с хора, които, макар и повечето от тях да са добри, аз бих казал, че всички хора имат някакви нива на доброта в себе си. Въпреки това, има много хора, за които злото е водещо. И единственият шанс да се предпазиш от тези хора е да си способен да се защитаваш. Огромен, безкрайен низ от машини за унищожение. Единственото нещо, което е успявало да предпази мира и суверенитета на хората през годините. Не случайно, когато учим история, учим преди всичко за войни. Защото това е било. Просто в Европа вече сме забравили за тази действителност. Защото отдавна не е така. Отдавна мира властва в Европа. И колкото повече започва да властва мира, толкова повече се появява опасността от война. И докато ходя и разглеждам тези военни машини и ме обзема едновременно усещане за величие и усещане за безсилие. За това колко е велико, че хората успяваме да създадем такива машини, колко е велико това да имаш способността да се защитаваш по този начин, да имаш способността да бъдеш толкова опасен, че хората да не искат да се страхуват да ти отнемат това, което имаш. Което особено ако имаш какво да губиш, е много важно. Защото в момента, в който си стойностен човек и водиш стойностен живот, винаги ще имаш какво да губиш. Хубаво е да имаш какво да губиш. Ако имаш какво да предложиш, значи имаш какво да губиш. И ако имаш какво да губиш, едно от най-важните неща, които трябва да развиеш в живота си, е способността да се защитаваш. Това е просто най-важно. Не случайно великите сили наливат огромни суми пари и внимание и интелектуална мощ в създаването на всичко това. Защото това е единственият начин да предпазиш това, което имаш да губиш. Защото хората, които нямат какво да губят, винаги са тези, които атакуват. И винаги са тези, които са готови на всичко реално, за да ти вземат това, което имаш. Защото им се тая, нямат какво да губят. Но когато си стойностен човек, когато създаваш
имаш какво да губиш. И за това е толкова изключително важно да се научиш да го предпазваш. И това е и нещо, което хората примерно не могат да разберат за Израел. Защото каквото и да си говорим и колкото и да е странно настоящото управление на Израел, което е наистина странно. Много е трудно да застанеш зад него и да го подкрепиш на 100%. Точно в момента. Но въпреки това е очевидно как те много добре разбират концепцията за това, че когато имаш какво да губиш, е много важно да имаш как да го предпазиш. И са изградили една брилянтна военна система, с която да предпазват това, което имат. Израел е една от държавите, в които всеки един човек, който има гражданство, задължително минава през армията. Така че на практика всеки един жител на Израел е военен. Това означава, че цялата ти държава, цялото ти население е армия. Това е нещо, което и в Швейцария е факт. И ето и двете държави са дълбоко суверени. Независимо от това колко несъгласни са с тях други велики сили. Защото и двете държави имат какво да губят. Това е другото нещо. И двете държави имат какво да губят и са наясно, че единственият шанс да могат да предпазят това, което имат от това да бъде изгубено, е чрез способността да упражняват груба и брутална и безмилостна съпротива. Много интересно как точно днес една от временните изложби в Военно-историческия музей е изложба на тема изкуство по време на война. Много интересно. Впечатляващо и накара да се замисля как изобщо си способен да твориш в такива времена, да създаваш толкова красиви картини във време, в което не е сигурно дали изобщо оцелееш да видиш бъдещето им. Има нещо много величествено и едновременно с това дълбоко плашещо във войната. Нещо, което хората винаги са усещали. Не може да се отрече и величието, разбира се. Точно както не може да се отрече и страха. Смъртта се власти от съдържото. Яростна е за семейните мен. И тихи ангели надмират дори пленен. Вода ми е възглавен. А в моите мисли се посняше. Какво им е минало през главата? Какво ли минава през главата на хора, които са в тази ситуация? Това е едно от тези неща, които човек едновременно се пита, едновременно с това не иска никога да разбира. Децата ми са кротки и добри. Децата ми са Речена, даден мир. Вцепеняваш страх. Стабилизирайте психичния простор и образува една разбъркана кучина без върхове и без пропасти, което не може да е личността. Съвременният човек, който преживя това изгуби всички минални човек, обърна се на случайно сега ви почваме да ви разбираме. И кой ще промови нещо, кой ще наруши страшното, за да ни върне на земята. И в отведената. А най-впечатляващото от всичко, от колко много време хората влагат толкова много старания във войната. Ето, погледнете само дрехите. Дори самите дрехи. И нещо, което много хора не знаят до днешния ден, но цялата съвременна мода води, особено мъжката мода, води началото си от военните дрехи. Колко голямо нещо е било войната винаги в историята на човечеството. Дори великото Самар познава. Добре, това е емблематично. Но това би станала брутална татуировка. Трабант, на който пише НАТО 2004. Абе, мама му стара, сега докато си гладя панталоните за събитието и се замислих за едно нещо, което е появяват се различни TikTok такива, как се нарича?
TikTok експертни мнения за психологията на хората. Значи, както преди всички мъже бяха нарцисисти и всички жени бяха жертви на нарцистичен тормоз, това беше адски популярно. Това им чуш, че всяко второ момиче в TikTok правеше видео, което беше по тази тема, макар че все още е популярно, но не чак толкова. Така сега се замислям, че следващия новият тренд е всички да обясняват, да, също така. Един друг тренд беше да обясняват кой бил avoidant attachment, кой бил anxious attachment. Това също беше супер популярно. И всички се оправдаваха с това. И сега новият тренд е да се говори за граници. Аз имам проблем с поставянето на граници. Аз трябва да се науча да поставям граници. Всички говорят за поставянето на граници. И малко стара и се замислям за това как хората имат изумително грешна представа за тези концепции. Изведнъж, щом си avoidant attachment, значи трябва да се държиш като абсолютно лайно. Не е вярно. Аз бях жертва на нарцистичен тормоз, демек бях такова лайно във връзка, че изобщо не исках да поема никаква отговорност и за да мога да докажа, че не мога да нося никаква отговорност, реших да обвиня партньора ми за абсолютно всичко, което и двамата не успяхме да направим както трябваше. Защото в една връзка винаги отговорността е и на двамата. Реално погледнато не може отговорността да е само за единия. Ако единствено единия е този, който прави нередните неща и тормози другия буквално или има някакъв вид насилие, то тогава участието на другия е свързано с това, че седи там и не си тръгва, освен ако не е задържан на сила, разбира се, но това е съвсем друга ситуация. Говорим за връзки и отношения, в които и двамата човека могат да изберат да бъдат или да не бъдат с другия човек. В днешни дни в западния свят никой не може да задържи на сила при някой друг. Това не се случва. Ако се случва, е дълбоко нелегално и може да се оплачете на органите, които се занимават с тези неща и съвсем спокойно вие ще спечелите. Така че не може само единия да е нарцисиста, пък само единия да е бил насилника, пък другия да е жертвата. Ма чакай малко, нали сам си избрал да си там. И оттам стигаме до новото оправдание. Новото оправдание. Аз трябва да се науча да поставям граници. Аз не мога да поставям граници. И следващия момент представата на хората за граници е да ти кажат как ти не трябва да правиш нещо. Вие сте малумни, бе, хора. Всички, които обяснявате и говорите за граници, това е просто малумно, това не е адекватно. Граница не означава да кажеш на някой, ти не прави това. Това не е поставяне на граници. Това е опитваш се да задължиш другия, да го накараш той да прави нещо си. Това не е граница и не е твое лично уважаване на твоите си лични граници. Поставяне на граница означава да застанеш пред човека и да заявиш ясно, хей, слушай, това, което правиш не ми е приятно и в случай, че го направиш отново, аз ще трябва да се оттегля. Това е граница. Границата означава ти да избереш, ти да се оттеглиш, когато човека направи нещо, което не е редно. А не да му обясняваш той как не трябва да го прави. Човек може да прави каквото си поиска, стига да е в границите на легалното. Забравих да ви покажа, това ми е аутфита. Оттам ще ви снимам и ще ви покажа повече, защото просто нямам време и долу ми е таксито. На уроче. Преди да съм си легнал да ви покажа какъв ми е стайлинга, ето така изглеждах.
на модното събитие, на Half Walk, на това, което сега видяхте кадрите. Ето това ми е стайлинга. Много съм доволен. Добре беше, харесва ми. Харесва ми. Приличам на собственик на яхта, а не на шофьор на яхта, което е добре. Това е търсения ефект. Добре, харесва ми стайлинга, доста добре беше. Беше между другото доста хубаво събитие. Харесва ми много. Не знаех какво да очаквам, защото до сега не съм бил на такива събития, но ми хареса доста. Беше доста готин, имаше много хубави дрехи. Аз не съм ви снимал почти нищо, защото да седа там да снимам малко тъпа работа. Така че снимах само колкото да мога да ви покажа на вас какво е било, но много ми хареса. Наистина беше доста стойностно и доста приятно събитие, така че с удоволствие ще отида и на следващото. Те ноември месец ще правят, или септември. Кога каза? Едно от двете. Или септември или ноември ще правят още едно събитие, така че задължително ще отида. А иначе с организатора, Жоро, който ме покани реално за това събитие, с него предстои да правим едни снимки заедно, така че нямам търпение и това да се случи. И ще ви държа в течение да видите точно какво ще се случва, така че да, следете внимателно. А сега от мене ще е това за днеска и аз отивам да се оправям и да си лягам по-късно, че утре съм на работа все пак.